Здравейте, казвам се Боян Динев, 55 години съм. Моята професия е звукорежисьор и работя в Радио Пловдив. По принцип съм музикант, пианист, като с това нещо се занимавам цял живот. Здравословните ми проблеми възникнаха от 2000-та година, когато откриха, че имам диабет. И до ден днешен го лекувам този диабет, като 3 години съм на инсулин. Преди 2 години обаче получих сърдечни проблеми, които се оказаха, че са така наречената стенокардия или гръдна жал. Наложи се да ми сложат и 2 стента на двете главни артерии. След като ми сложиха стентовете, заедно с лекарствата, от приятели научих за билковата комбинация Демир Бозан и от тогава всеки ден пия чай 2 до 3 пъти дневно. Според мен ефекта на тази билкова комбинация е доста голям, защото се чувствам добре. Нямам проблеми от тогава и дори по съвет на лекарите, които ме лекуват, започвам да намалявам и лекарствата, които приемам.